76 досъдебни производства за домашно насилие в област Велико Търново отчете директорът на полицията за периода на миналата 2023 година. Традиционно висок брой има при неизпълнението на заповеди за защита от домашно насилие, каза още шефът на областната дирекция на МВР в Велико Търново Димитър Машов. През 2023 година са издадени общо 264 заповеди за защита, от които 102 за постоянна и 162 за незабавна защита. Установените пострадали от домашно насилие през годината са 229 жени, 21 мъже и 61 деца. Областната дирекция работи много активно по тази линия, като са набелязани множество мероприятия, обучение е проведено на служителите, така че нито един сигнал за домашно насилие не се подценява, напротив, реагира се незабавно и адекватно, така че целта ни е да го сведем до минимум този вид престъпления.